Искам да ми донесете един стол, ето там от жълтите, и да седна и да ви изпея една песен, която песен има история и, как да кажа, всичките ми песни по някакъв начин ги преживявам. Разбрах, че съм романтичен певец и няма да повярвате как разбрах. Просто започнах да слушам моите песни и осъзнах, че явно съм голям романтик. Но това не е лошо, нали? Или е лошо? Ако повидате, значи не е лошо. Окей, приемам. Силър, те смятат, че не е лошо. Аз смятам да ми кажа на здраве. На здраве на всички вас. Радвам се, че сте тук. Ако някой има нужда от нещо, е там, като излезете в ляво има. Да си вземете всичко. Ти ще бъдеш вечно моето момиче.